Филмът е част от информационна кампания по проект Общата селскостопанска политика от полза за всички нас. Съфинансирана с подкрепата на Европейския съюз. Европа подкрепя преработвателната индустрия. Благодарение на инвестиции с евросредства имаме модерни и високотехнологични предприятия, произвеждащи качествена и конкурентна продукция. Вече сме наистина едно истинско европейско предприятие, покриващо абсолютно всички стандарти на Европейския съюз. Вкарвайки нови машини, вкарвайки нови технологии, всичко това води както до по-добро качество на продукта, така води и до намаляване на нейната себестойност. Когато преработвателната индустрия работи добре и се развива, това означава, че и земеделието също добре се развива. Осемдесет години чества едно от големите предприятия в България за производство на лютеница. Юбилейното събитие съвпадна с пускането на новата му производствена линия, съфинансирана по Програмата за развитие на селските райони чрез подмярка 4.2 – инвестиции в преработка и маркетинг на селскостопански продукти. Министърът на земеделието, храните и горите Десислава Танева откри новата придобивка и поздрави ръководството на предприятието. Радвам се също така, че предприятието е и част от бенефициентите по Програмата за развитие на селските райони, програма, която подкрепи много преработватели, програма, която вече е значително по-лесна и достъпна за потенциалните бенефициенти и интересът към нея в този програмен период е изключително висок. Инвестицията е в размер на 5 милиона лева и е с цел модернизиране на производствения процес. С тези пари закупихме вертикален автоклав, който служи за стерилизация на крайния продукт. Стерилизатор, който служи за самите пюрета, които произвеждаме за крайния продукт лютеница. Вакуум изпарителна инсталация, също така линия за пълнение на кофе, линия за пълнение на алуминиеви кутийки, меките разфасовки, които са наречени. И основно това са машините, а съоръженията са елеватори от приемните устройства, плюс елеватори за допълнително измиване на продукцията, която изкупуваме, земеделската продукция, която изкупуваме, дробачи, пасир машини и цялостна автоматизация на производствения процес. Както и цялостен ремонт на сградния фонд и инфраструктурата в завода. Една част от проекта е за закупуване на лабораторно оборудване, което включва доста апаратура, която следи за качеството на самия крайен продукт, на междинния продукт, който е полуфабриката на доматените пюрета, пиперковите пюрета. И това също допринася за безопасността на крайния продукт. Инвестицията в модернизацията на производствения процес е важна стъпка за подобряване на ефективността и цялостния облик на предприятието. Смятаме, че ще бъдем по-рентабилни както на пазара за лютеница, така и в производствен аспект. Ефективността е много голяма поради простата причина, че старите машини и съоръжения, които сме заменили, бяха много трудоемки, енергоемки, обслужваха се от повече персонал, нямаше автоматизация, компютеризация също така. Сега самия производствен процес е много по-ефективен, много по-бърз, пести са енергия, пести са работна ръка и смятам, че това са причините, поради които ще бъдем конкурентоспособни на пазара. Ефективността е много по-голяма и самата хигиена, която се спазва с новата инвестиция. Самите машини и съоръжения, които сме финансирали, те са, нали, по последна дума на техниката, така, ако мога да се изразя. И абсолютно няма никакво... Човешкият фактор е намален до минимум и просто не виждам начин да попадне някакво чуждо тяло в крайния продукт и това да навреди на крайния потребител. Вече сме наистина едно истинско европейско предприятие, покриващо абсолютно всички стандарти на Европейския съюз. И тази инвестиция ни помогна за това нещо, което сме направили до момента. Без тази инвестиция ще да ни били много по-тежко и
тежко, в смисъл такъв финансово изражение, защото трябваше да се взимат преди, примерно, заем от банки. Така по този начин, като сме финансирани 50% от Европейския съюз, нещата станаха много по-лесни. Тези средства допринасят индиректно за развитието на региона, особено в аспекта на земеделието и зеленчукопроизводството. Защото ние като имаме такива добри съоръжения и по-мощни, самото земеделие и зеленчукопроизводство и всичко останало, което е свързано с земеделието, ще се развива много по-добре. Поради проста причина, че мога да преработим много повече суровина, отколкото преди тази инвестиция. Смятам, че европейските пари допринасят за развитието на бизнеса в България и на нашата фирма. Инвестицията, която всъщност сме направили в предприятието, ни помага за по-добра себестойност на крайния продукт и по-добра конкуренция на световните пазари. Това е третата поредна инвестиция за предприятието с подкрепата на Програмата за развитие на селските райони. Първите две са по мярка 123 от предишния програмен период. Средствата по трите проекта, които сме кандидатствали, са може би от порядка на 13 или 14 милиона. Като нали, всеки един е бил с подкрепата на Европейския съюз с 50%. Смятам, че без тези средства от Европейския съюз няма как да се постигнат каквито и да било резултати. Ефективни, най-вече. Вследствие на подобряване на ефективността на предприятието, износът ще бъде удвоен. Ще бъде увеличена продукцията, предназначена и за българския пазар. Първата фабрика в България за преработка на нахут е построена с помощта на евросредства. 2 милиона и 400 хиляди. Субсидията ми 1 милион. Закупих първо земята. След това сградата, семерето ми е за около милион и някъде и 7-800 хиляди и машините. В моя проект тогава беше друга мярка, не както сега 4-2. Влизаше строителство и машини, абсолютно всичко. Дори и аз си позволих да включа превозните средства. Помогнаха на мене, бих казала, прекалено много и съм благодарна и съм доволна, че сме в Европейския съюз. Аз без тези средства нямаше да направя тази фабрика, която наистина е по всички стандарти. Имам защитени АФС сертификат, нямаше как да я направя. С огромни кредити, вероятно, то пак имаше кредити, но ги сплатих сравнително бързо. За направата на хумус са необходими нахут, тахан, зехтин и лимонов сок. С времето асортиментът на предприятието се обогатявал, към днешна дата включва повече от 12 разновидности на хумуса. Всичко по проекта е изпълнено и реализирано, както е било заложено, сподели Минка Андреева. Минка Андреева коментира, че евросредствата, предназначени за земеделие, селски райони и преработвателна индустрия, са важна крачка за развитието на икономиката на страната. В моя случай, и аз нали, съм работила и по другото време, трябва да ви кажа, ефектът е страшно голям. То няма място да се говори или да се колебаем какъв е ефектът. Как ще направя тази фабрика? Общият европейски пазар дава свобода на бизнеса. Сега с един сертификат и стоката пътува. Кога е било той? Някой мечтал ли го е? Бизнес дамата сподели, че е стартирала нова инвестиция в предприятие за консервиране на зеленчуци, реинвестирайки печалбата от първото предприятие за хумус. Именно инвестициите в преработвателната индустрия са един от начините за осигуряване на добри условия на труд и ограничаване на обезлюдяването на селските райони. И това модерно преработвателно предприятие в град Пловдив е достигнало високотехнологично ниво благодарение на европейска подкрепа. Нашата фирма е семейна. Аз и моята съпруга сме създали фирмата точно преди 25 години.
Ние сме специалисти в областта на хранителната промишленост. Това сме учили. Сме, може би, един от малкото хора, които се реализирахме като специалисти в България. Първият проект, който направихме, беше през 2006 година. Програма САПАРТ. Тогава ползвахме европейски средства, с които закупихме така първите си технологични линии, с които започнахме работа. След това работихме два проекта по ФАР. Един проект имаме към фонд Условия на труд за подобряване условията на труд и създаване на добри условия на труд на нашите работници. Имаме един проект по 123-та мярка, която купихме отново ново оборудване и построихме още един цех с тези пари. И имаме проекти към Съсловната банка за внедряване и развитие. Така че общо до сега сме използвали 6 проекта и трябва да ви кажа, че правилното използване на европейските средства е изключително важно за всяко едно предприятие, защото с използване на европейски средства предприятието се развива много по-бързо, отколкото ако се развива с собствени средства или с кредити. По този начин ние успяхме бързо да влезем така в кондицията на средния европейски производител на такъв тип стоки, които ние произвеждаме, и успяхме по този начин да стъпим на доста пазари. Европейските пазари са част от това, там където ние продаваме, но имаме много други пазари извън Европа, които са доста атрактивни. Работим с Япония повече от 20 години. Продаваме в Китай, в момента един от най-големите продажби са в Китай. Това са много капризни, но пък много големи пазари и се гордеем с това, че там продаваме. Иначе продаваме и в Израел, в Штатите, в много държави, които не са над 40 държави, не искам да ги изброявам. Така че благодарение на тези европейски средства ние успяхме да стоим вече дълги години на пазара. Вкарвайки нови машини, вкарвайки нови технологии, всичко това води както до по-добро качество на продукта, така води и до намаляване на нейната себестойност, до премахване на ръчния труд и по този начин се увеличава капацитет на самото предприятие. В момента нашия капацитет е 3000 тона годишно, като, както казах, в началото имаме над 200 асортимента, произвеждаме органик продукти, произвеждаме продукти за диабетици, произвеждаме продукти, които се използват като суровина в сладкарската промишленост. Работим с почти всички вериги в България и се чувстваме комфортно. Колкото по-модерна техника имаш и колкото по-качествена продукция произвеждаш, толкова по-лесно стъпваш на капризните пазари, които са големите пазари в Европа. По отношение на безопасността, ние имаме създадени няколко системи за безопасност. По принцип за контрол на предприятието, като ISO, като AFS, като имаме сертификация за биологично производство, имаме различни сертификати за религиозна основа, като например халал сертификат, кошер сертификат, които са за еврейското население, а преди това за мюсюлманското. Така че ние сме успяли с нашата система за контрол и управление на предприятието и безопасността на храните да имаме шанс да търсим пазари на всякъде по света. Ползите от общият европейски пазар са неоспорими, смята предприемачът. Той е много капризен също, трудно се влиза на него, но този пазар е голям, стабилен и когато веднъж влезеш на него, вече се чувстваш наистина комфортно. По отношение на документите е много облегчено. Това няма две мнения, но по отношение на капризите на клиентите пък е малко по-сложно, защото на време, когато се работи за руския пазар, например, там нямаше такива високи изисквания относно качество, основно, относно външен вид на опаковката, етикетиране и така нататък, докато тук всичко трябва да бъде перфектно и това в известна степен създава. Но така се развива всяко едно предприятие, чрез модернизация, чрез нови идеи, чрез нови продукти, нови технологии и така. Предприятието осигурява 60 работни места. В миналото, преди 25 години, тогава имаше огромна безработица. Трябва да ви кажа, че благодарение на нашето предприятие в района, много хора се намериха работа, то млади хора. И това, което много ме радва мен е, че тези млади хора, които тогава бяха почти юноши, по 18-20 години, още голяма част от тях работят при нас. Това означава, че те вече там са, някои се ожениха, други си родиха децата. Вече сме много голямо семейство нашата фирма и това, че продължават да работят при нас, ме радва, значи, че намират
така благоприятна среда, харесва им работата, харесва им заплащането, харесва им условията на работа, което е за мен е удовлетворение. Според Стойко Кировски, производителите на суровини трябва да бъдат стабилно подкрепени, което ще повлияе положително и на преработвателната индустрия. Много е важно България да си създаде приоритети в селското стопанство, т.е. допълнително да субсидира плодове, зеленчуци, които могат да се преработват, които влизат в преработвателната промишленост, а не са за директна консумация. Трябва да работим с българска суровина, защото тя е качествена. Българските плодове и зеленчуци са много качествени, всички знаят това. Климата е при нас е много, много добър. Това модерно предприятие за сушене на плодове и зеленчуци в село Старо Железаре е изградено с помощта на евросредства през 2013 година. Официално е открито през 2014. Тогава се разрешаваха 3 милиона евро. Ние използвахме цялата тази сума, 3 милиона евро, т.е. 6 милиона лева и 50% европейско финансиране. Без тези пари не биха направил никога. Защото ако вие разчитате, например, да натрупвате собствен паричен капитал, свободен, който да го инвестирате, така не става. Втори момент, ако искате, например, да го направите с кредит, вие знаете банките да ви дадат кредит, вие насреща трябва да заложите поне с 3-40% повече, отколкото ви дават. Тоест, значи, ето и двата модела не работят в случая. Тоест, банките са по-благосклонни да ви отпуснат кредит, дори ако имате един такъв договор, например, с програма за развитие на селските райони. Ние това използвахме. Ние преработваме не само сливи, ние преработваме много други продукти в момента. Ние, значи, като се започне, правим изсушена капия, тази, която вие си купувате жените по Коледа, например, там пълните с тая цялата капия изчистената, една голяма част ние правим. Правим сушени домати. Правим също така сушени малини, сушени капини, сушени боровинки, сушена арония. Като казвам сушени, не разбирате в най-елементарния вид. Ние ги правим на разни гранулати, разни брашна, правим сушени, ако щете, например, брашно от моркови правим. Да, сушили сме кел, сушили сме, ако искате, магнанос. Много работа. Ние гъби може да сушим всичко. На първо място търсим българска суровина и когато няма такава, купуваме отвън. 94% от нашата, от всичко, което преработваме, го реализираме на външния пазар. Преработват се конвенционални и биологични продукти. Основно износът е за страните от Европа. Какви са ползите от свободната търговия на общия европейски пазар? Ползите са, например, че съвсем безпрепятствено товариш си камиона и го пращаш веднага с, както се казва, може и с една стокова разписка да го пратиш да отиде, примерно, в Германия или в Англия. Няма никакъв проблем, докато преди това имаше 7 вида документи, митници. Второ, което е по-лесното, например, вече с по-други очи нас, българските производители, гледат, примерно, германските фирми купувачи. Ние работим с най-големите и най-добрите в този бизнес там. И те, когато идват тук при нас и видят предприятието ни, остават много доволни, защото ние сме на ежегодна тяхна, как да го кажа, експертиза, която идват тук, нали, провеждат как ни произвеждаме техните продукти. Благодарение на дейността на предприятието са разкрити около 40 работни места. Развитието продължава. По подмярка 4.2 от програмата за развитие на селските райони е подаден проект чрез местна инициативна група Хисаря. С новата инвестиция ще бъдат разкрити още нови работни места. Този проект е разширение на предприятието, което в момента вие сте тук. И той ще даде възможност предприятието да увеличи многократно изсушаването на сливи. Като казвам многократно, 5 пъти повече. И това няма да е края. Ние след още някои друга година ми вече разработим и друг проект, който също включим и ние отиваме към много по-големи обеми. Има и строителство и преди всичко закупуване на най-съвременното оборудване, което е сферата на сушените сини сливи и тяхната преработка в световен мащаб. Това е най-доброто. По-добро от него няма. И в момента ние можем за 24 часа да като суровина сливи нитрата около 30 тона. След това ще нитрат примерно 150.
Данчо Коштилаков смята, че повече предприемачи от региона трябва да подават проекти, съфинансирани с евросредства. Аз на много тук мои колеги казвам, добре, какво ви пречи, имаш например крави, имаш там животни, защо да ни се направиш една малка мандра с магазин в селото, например, ние тук поне имаме често посещение, нали, на туристи много в нашия район, и ти да по този начин да станеш интересен. Предприятието осигурява заетост и добри условия на труд, дава стимул на икономическото развитие на региона. Отиваме в Сливенския район, където от дълги години работи преработвателно предприятие с традиции и дълга история. Предприятието съществува от 1948 година. Тогава е било обособено като консервен комбинат. И тук са се произвеждали, освен компоти, произвеждали се значителен брой зеленчукови консерви, мелене на сух пипер, на лук. Имало е нектарен цех, производство на нектари, както и едно такова специфично производство по него време за основно съветския пазар. Това са лозови сърми с кайма. След това то продължава да функционира до края на 90-те години и началото на новия век. И там, след приватизацията, преминава в частния сектор и става акционерно дружество. Какво е развитието му в наши дни? Сега основното производство сме съсредоточени в производство на плодови консерви или компоти. Работим с 6 вида, основно костилкови плодове. Това са череши, вишни, кайси, праскове, сливи и круши. Предприятието разполага с капацитет за преработка на 15 000 тона суровина годишно, като стерилизационните мощности, с които разполагаме, са 4 броя тунелни стерилизатора и 32 автоклава. Отделно от това имаме линия за производство на асептично пюре в асептични турби 220 литрови по системата Back and Drum. Производствените линии са 7, като те не работят постоянно. В смисъл, различните плодове ги обработваме на различни линии, като водещо при нас е производството на праскови. По времето на прасковите имаме 6 действащи линии праскови. През предишния програмен период по мярка 123 е направена мащабна инвестиция в предприятието. Финансирането стана на два етапа. Първи етап размер на 1 380 000 лева и втори етап 2 560 000 лева. Основно инвестициите се случиха в тая линия, която виждате тук. Това е за производство на буркан 720 мл. Единият стерилизационен тунел е купен тогава. И втори етап беше изграждането на асетичната линия за производство на плодови пюрета. Инвестирането в тази линия за 720 мл. Не даде възможност непрекъсваем процес по време на целия сезон на всички плодове в тази опаковка, без да се налага трансформация и спиране заради замяната с друг вид опаковка. Инвестицията пък в стерилизационния тунел не повиши стерилизационните възможности за готовия продукт да бъде в по-голям обем. А това съпътстващо производство, което имаме като производство на плодови пюрета, то съществуваше и преди. Сега обаче с тази система Back and Drum създаде възможност да се промени начин на съхранение на това плодово пюре. Преди беше в огромни танкове и се извозваше с тестерни, а сега, особено след тройното концентриране, има възможност да се занижат транспортните разходи и да се произведе продукт, който е достатъчно конкурентоспособен на всички пазари, които продаваме. Как се гарантира качество и безопасност на произвежданата продукция? Имаме внедрени системи за качество и проследимост. IFS, ISO 22000, HACCP, поддържаме един социален сертификат, BSCI, който е европейски. И още. С евросредства е субсидирано закупуването на рентген. Той беше закупен с цел
осигуряване на безопасност на храните. Тоест, той служи за идентифициране на чужди твърди тела в готовия продукт. Ако под нашите договори, които подписваме, клиента установи наличие на такива частици, ние търпим много сериозни неустойки и това беше причината да го закупим. Той между другото е част и от така наречения HACCP план. Това е система за контрол на качеството и той е включен като контролна точка. Тоест там се определя вече възможността да бъдат преустановени всякакви възможности за наличие на някакви чужди тела. При оборудването на предприятието са ползвани български и италиански производители. С какво инвестицията е подобрила ефективността? Това е много важно за нас, тъй като ни даде нови възможности да реализираме продукта на по-големи дистанции, тъй като тройно намалихме количество, което може да влезе в един камион и по този начин съкратихме транспортните разходи и зададахме реално продукт, който навсякъде го има по европейските пазари. Нашата реализация е 100% износ. Реализираме предимно в Европа. През океанските ни дестинации са Канада, Австралия, Перу, Чили, Израел. Вследствие на направените инвестиции в предприятието отчитат подобряване на конкурентоспособността. Реално погледнато закупихме тези машини на половин цена. Инвестирането в високотехнологични и високопроизводителни машини дава възможността да открием нови пазарни възможности. Вече продаваме и в Австралия, в Перу, в Чили, през океански дестинации, които досега не сме го правили никога. Покриваме всички изисквания, които техните пазари поставят. Предприятието осигурява добра трудова заетост за хората от региона. В зимния период имаме само цех, който етикетира. Там са не повече от 60 души. С администрация и технически персонал сме около 100. Но по време на кампания работим на двусменен режим и достигаме по 250 души на смяна. Инвестициите не спират до тук. Предприятието е кандидатствало и по мярка 4.2. Какво се предвижда? В няколко насоки. Едната е в изграждането на ново хладилно стопанство. Складовото ни стопанство също има нужда от разширение. Смятаме да закупим нов белач за прасковите, които ни водещо производство. Имаме и други такива дребни съоръжения, които смятаме да включим в... Те са включени, просто чакаме одобрение. Защо Европа трябва да подпомага преработвателната индустрия? Когато преработвателната индустрия работи добре и се развива, това означава, че и земеделието също добре се развива. Само от нашия опит ще ви кажа, че покрай нас около 500 семейни стопанства са ангажирани с производство на суровина, която идва в нашата фабрика и ние преработваме. Да ви казах, 90% от суровината праскови ние изкупуваме от България, особено в близост на града, където преди беше известен като долината на прасковете. Тези сортове, така наречени клингови или подходящи за консервиране, всяка година бележат ръст и то поради нашите нарастващи нужди от такава суровина. Така че ако сега ви казвам, че повече от половината от суровината купуваме от чужбина, преди 10 години процентът беше значително по-голям. Той надвишава 70%, което означава, че подпомагането на сектора на преработването подпомага и косвено земеделските стопани. Високотехнологичното оборудване в преработвателните предприятия е гаранция за производството на качествени и безопасни храни. Преработвателната индустрия се развива с бързи темпове, чрез помощта от Европа и покорява нови пазари с конкурентна и търсена продукция.